Добре дошли, приятели приключенци, в пленителния свят на пълнителите HHC. Пригответе се да се впуснете в пътешествие през континентите, докато изследваме международния пейзаж на тази вълнуваща тенденция в вейпингът. Първата спирка е Северна Америка. HHC се е утвърдила като културна икона в САЩ и Канада. От оживените градове до спокойните села, хора от всички слоеве на обществото се радват на този феномен на вейпингът. С безбройните си вкусове и възможности не е чудно, че HHC се е превърнал в основна част от начина на живот на толкова много хора. А сега да прескочим до Европа. Тук историята на HHC е малко по-сложна. Всяка страна има свой собствен набор от политики и разпоредби, което създава разнообразна палитра за ентусиастите на HHC. Някои страни са по-отворени и гостоприемни, докато в други има по-строги закони. Ориентирането в тази мозайка от разпоредби може да бъде предизвикателство, но за тези, които упорстват, наградите са толкова сладки. Когато навлезем още по-на изток, ни очаква Азия с нейния нововъзникващ пазар на HHC. Потенциалът за растеж в този регион е огромен, но също така и правилата. Докато някои страни са приели висококачествените лекарства с отворени обятия, други са наложили строги закони, които ограничават достъпността им. Въпреки това, очарованието на HHC продължава да завладява сърцата и вкусовите рецептори на ентусиастите в тази част на света. Латинска Америка също се увлича по HHC. Интересът към региона се увеличава, което подсказва бъдещ бум в тази индустрия. От оживените улици на Мексико Сити до спиращите дъха пейзажи на Бразилия, HHC прави своя отпечатък, привличайки любопитни души, които са нетърпеливи да изследват всичко, което тази тенденция във вейпингът може да предложи. И накрая стигаме до Африка, дивата карта на световната сцена на HHC. Със своя неизползван потенциал и разнообразни култури, този континент обещава нещо наистина необикновено. Тъй като HHC продължава да набира популярност по целия свят, ще бъде интересно да видим как Африка ще възприеме този универсален език на вейпингът. И така, мои съграждани, нека се потопим в света на HHC. С отлично разбиране на правните аспекти, културните нюанси и пазарните тенденции, можем да се впуснем в това приключение с увереност и радост. Без значение къде се намираме на тази малка планета, HHC остава мощна и обединяваща сила, която събира хората в търсене на вкус и удоволствие. Така че, присъединете се към глобалната сцена на HHC и оставете вкусовите си рецептори да се развитят.